Nada, liamo. Amigo, ¿tú cómo dices la de Neco arriba? Este, a ver. Casi beche merna. Y todos esos que te pillaré. Druga nema, dices la nema. А, хубава рибка. От ебати плиткажи излезна. Дай скепа първо път. Така, ако искаш, ще извади, сега служи. Това е хубава риба, бе, тази ръка. Да, като ѝ опъне лапашката. Така хубаво взе. Да, да. Сега с мухата. Не тая хубава риба. Може би скепа. Има, ама виждаш, трябваше да сложим някакъв ТДЦ, за да... Това се разнизат цялото.